Днес ще отваряме Legendary. Абонирайте се за канала, дайте един палец нагоре. И давайте да започваме. 1, 2, 3. Него. Ако не сте гледали, вижте. Какво, брат? Гора! Падна ми се един хуй. Защото без това трябваше бързо го отвори. Брат, само една игра и ще взема това, чакай. О, няма игра. Що, бе? Къде ще тръгвам? Както хора са идва. Ерго! Хора, тук съм! Ето, остават 3 човека. След това съм първи. Ако не съм първи, съм тарикат. Елате ме убийте. Не, ако съм първи, съм тарикат. Ако не съм първи, малко съм тарикат. Първи, хайде. Вижте, това е много яко, Данчо. Когато бия някой, ми дават по едно, ама зад мен ми дават още едно. По 2 ми дават. Така, от това. Бъдеха са хората. Айде, ваде! Ето го там. Попреби. Чакай, хора, че нямам интернет. Аз ще му се бада аз. Или той е на стадиона. Как го би го е, брат? Смен ще го отвориш. Ами, значи съм тарикат. Смен ще го отвориш. Чакай. 3 пръста. 3 за късмет. 1. Чакай. 2. Подготви си пръстите. 3. Чакай. Чакай. Ама язде! Няма игра. Ела за интернет. Ако ги отвориш, няма пеша ще ходиш. Добре. Ай, кой ще му спадне нещо? Скин или герой? Брат, какво става? Ай! Ето. 1, 2. 2, 3. Аз повече не мога с такива. Айде! Ай, хора, това ще от мен. Майка ми дава! Дайте ни палец нагоре, сега ще прибия брат ми. И от мен. Чао, аз съм Митко, а вие не сте.